девойки старша възраст, тяхното първенство започва на 19 февруари и горе-долу по всички спортни правила, цикъла, който е 45 до 50 дена, трябва да бъде спазен, за да може да се навлезе в оптимална спортна форма. Второ, доста време, ние не сме имали така дълга пауза, за първи път от години наред. Почивката за отбора беше около един месец, започнем подготовка, за да можем да постигнем това, което искаме в минимална форма преди финала за Купа България, който искам да кажа, че ще бъде във Велико Търново. На 31 март е полуфинала с Бъки, на 1-ви, живот и здраве, да сме ние финалистите, да играем финал. Като днеска мога да споделя също, че направим постъпки пред Българска национална телевизия, матча с Бъки, полуфинала, да бъде предаван, което мисля, че ще е един допълнителен така стимул за състезатели, за нашата спортна публика да бъде на срещата. Съвсем накратко, ние изчерпахме в този вариант възможността да финансираме. В момента сме в събирането или така в разговорите с нови членове, които да дадат своето съгласие и да наистина да можем да се върнем в това състояние, в което бяхме преди няколко години, когато участвахме в турнирите за Купа Европа, когато бяхме изградили боеспособен състав и се знае се, че на наш така терен трудно може някой да ни се противопостави, но все пак, за да си явиш на европейска сцена, трябва да имаш така състав, който да има поне 10 равностойни състезатели. А това е необходимо, това може да стане, ако имаш необходимите средства. Имаше от турски клуб интерес към Соня Богданова, Алекс, Андрина Бурлиева, но в разговор с момичета се разбрахме, че отбора се е поставил по-високи цели и не можем да се разделим с тях дори за 4 месеца, защото сами разбирате, след като си приел това предизвикателство, на 10 март играем с Бъки във Велико Търново, след в края на месец март е купата. Не можем да, след като създаваме така друго настроение и в публика, и в медии, и във всякъде, изведнъж да се решим от тези две момичета. В същото време, търсейки попълнение от чужбина, тук мога да споделя, че сме в разговори с състезател от чужбина, който ще финализираме. Искам да запазя все още да всичко да е в финализиран Украина.